Повод за него стана сутрешното участие на министър Тагарев по една от телевизиите, в което, освен другите неща, се опита да направи някои внушения по отношение на БСП. Взимам повод от това, че изслушването, което БСП поиска на съвместно заседание на Комисията по външна политика и Комисията по отбрана, той заяви, че ще се яви. Разбира се, той е длъжен, когато го извикат комисията, но тъй като тези заседания, това такова заседание не е свикано все още, и тъй като той поиска дебата да не бъде закрит, да бъде публичен, използваме случая, за да зададем част от въпросите, които бихме задали на едно такова заседание, и ще очакваме съответно отговори от негова страна. Ние съвсем коректно подходихме, изтъквайки, че има определено притеснение по отношение на сигурността на България, и той е длъжен да обясни на българските граждани какво смята да направи правителството и конкретно министерството, за да адресира тези притеснения. Преди да премина към конкретните въпроси, бих искал да кажа, че БСП се отнася с огромно уважение към българската армия и опитите, които направи министъра днес да внуши, че едва ли не БСП с действията и позициите си се обръща срещу българската армия, са меко казано некоректни. Не бива той самия да се идентифицира с българската армия. Да, ние сме срещу него, срещу неговите действия и позиции, и смятаме, че той самия не прави достатъчно, за да бъде българската армия силна и да изпълнява конституционните си задължения. Започвам първо с въпросите, които са по-скоро свързани с ситуацията в Ямбол, в областта и притесненията на гражданите там, доколкото очевидно се планира разширяване на военното присъствие на НАТО в България. Да, това са стари решения, така е. Но и тогава, и към днешна дата няма отговор на въпроса как увеличеното присъствие на сухопътни сили в България засилва сигурността на България. Имайки предвид, че България все пак няма сухопътна граница нито с Беларус, нито с Русия, за разлика от страните, в които това присъствие вече беше разширено. Освен това, не ни е ясно и към момента какви са реалните оценки на министъра за заплахите в Черно море. Защото и тази сутрин той заяви, че възможностите, способностите на Русия в Черно море са намалели, потенциала им е по-нисък и не счита, че има пряка заплаха. В същото време се планира от страна на НАТО и наши съюзници разширено присъствие военноморско на НАТО в Черно море. Защо това се налага, какви са причините и как това, отново да кажа, засилва нашата сигурност. Искаме да попитаме също какви са гаранциите, които ще бъдат дадени на гражданите на Ямбол и областта, след като евентуално бъдат разположени тези сили. И намеренията за изграждане на нова база или разширяване на съществуващите, по какъв начин ще бъдат съгласувани с местното население. И в тази връзка и към днешна дата не са ни известни критериите, на които трябва да отговарят тези бази, тези нови съоръжения. По отношение на техния мащаб, по отношение на площа, на която биха били изграждани. Тоест, въз основа на какви критерии се взимат или биха били взети решенията за местоположението на тези нови съоръжения. И два други въпроса, които смятаме, че са особено важни. Те отново, да кажа, ще бъдат зададени в Комисията по външна политика и Комисията по отбрана, но използваме случая да ги зададем и тук. И очакваме отговора на министъра. Първо, планира ли министър Тагарев предаването на зенитно-ракетните комплекси С-300 на Украина? Защото информацията, която имаме, е, че се планира това да се случи, при това на две стъпки. Първо, да бъдат предоставени боеприпасите към тези зенитно-ракетни комплекси, а след това по предлог, че няма откъде да бъдат намерени новия ресурса на сегашните изтекал, да бъдат предадени и самите зенитно-ракетни комплекси. Знаете, че те пазят АЕЦ Козлодуй и София и няма с какво и как те да бъдат подменени. И това е един сериозен въпрос по отношение на националната ни сигурност. В
Второ, той е свързан с армията, с това, с което започнах. Имаме информация, че се увеличават рапортите за напускане на армията и искаме да знаем какво ще предприеме министъра, ако това е така, да не се случва и да бъде укрепена българската армия. Какъв е неговият анализ за ситуацията в армията? Един последен въпрос, който не е свързан пряко с националната сигурност, но смятаме, че е информация, която заслужава и публичен отговор. Планира ли министър Тагарев да извади резиденция Лозенец, София, от изпълнителна агенция военни клубове и военно-почивно дело, да бъде предадена на управление на Министерски съвет с перспектива да бъде приватизирана и там да бъде изграден жилищен комплекс? Ще кажете, че това изглежда доста невероятно, но ние видяхме, че това правителство често прави невероятни неща, неочаквани, нелогични и си позволяваме поради тази причина да попитаме и това. Извиняваме се, ако по този начин нарушаваме нечии планове, но резиденция Лозенец не може да става жертва на временни правителства, на временни министри. И едно от последните кътчета в този район на София да стане жертва на алчността на олигарсите. Благодаря. Ако имате въпроси, готови сме да отговаряме. Заповядайте. Гергана Венкова, BTV Мой е страничен от темата на пресконференцията, но ми е интересен вашият коментар за всичко, което се случва в Министерство на вътрешните работи. Мотивите, които вчера представи министър Калин Стоянов за отстраняването на главния секретар, очаква се решение на президента, знаете. Необходими ли са такива действия? Между другото има и рокади в социалните служби. Коментарът на БСП. Това е една от темите, която ще обсъждаме следващата седмица, когато започне и нашата подготовка за началото на политическия сезон, така че нека да оставим това за вторник, след като изпълнителното бюро обсъди нашите приоритети в предстоящата сесия на Народното събрание, включително ще коментираме и този въпрос. Благодаря. Ако няма други въпроси, да ви благодаря и до нови срещи.